My name is Khan. Филмът излиза през 2010 година, в периода, в който съществува силно напрежение между религиите заради атентата на 11 септември в Америка. Действието се развива преди и след тази знакова дата, като това е една от основните линии във филма, но не е единствената. Главният герой страда от синдром на Асперген, което е вид аутизъм, при който хората не успяват да изразяват чувствата си. Филмът засяга тежки социални теми, като приемане, емпатичност, различност, толерантност, любов, предразсъдъци и омраза. Силно препоръчвам и за деца, тъй като мисля, че има какво да им се покаже по отношение на приемането, предразсъдъците и емпатичността. Дангъл, или преведено борец, филмът излиза през 2016 година и печели множество международни награди. Филмът е спортен, биографичен, проследява живота на баща и двете му дъщери. Той ги тренира да станат състезателки по борба, което по това време, в което се развива действието на филма, е нетипично. С борба се занимават основно мъже. Неговата мечта е те да отидат на световно първенство, да спечелят медали и да донесат слави на Индия. След множество препятствия успяват да постигнат тази мечта. Както каза, филмът е биографичен, ненатоварващ, препоръчвам. Three Idiots, Трима идиоти. Филмът е от 2009 година. Комедия, забавен, но и с сериозни послания, основно за образованието, за това колко стегнато може да бъде, непрактично, как в някои случаи не се дават възможности на студентите, учениците да проявяват творчество, самоинициатива, да бъдат самомислещи, а са вкарвани в кълъп. Съответно за натиска на родителите, това какво трябва да учат децата им, как съответно младите биват възпирани да следват истинските си желания, пориби за това какво искат да правят в живота. И затова всъщност основните герои са наречени трима идиоти. Освен забавните моменти, крайна сметка, че решават да последват мечтите си и всъщност как се подкрепят, как основният герой ги насърчава. Това е любимият филм на дъщеря ми. Мисля, че ще бъде интересен и за по-младите, както и поучителен за родителите. Препоръчвам. जैसा फिल्मों में होता है हो रहा है हूबहू ज़ूबी डूबी डूबी पंपारा ज़ूबी डूबी परांपा ज़ूबी डूबी नाचे क्यों पागल स्टूपिड man ज़ूबी डूबी पंपारा ज़ूबी डूबी परांपा ज़ूबी डूबी नाचे क्यों पागल स्टूपिड man अंबर का चांद ज़मीन पर इतरा के गा रहा एक टिम टिम टूटा तारा उठला के गा रहा है रात अकेली तन्हा मुझे छू ले आके तू जैसा फिल्मों में होता है हो रहा है हूबहू ज़ूबी डूबी पंपा ज़ूबी डूबी परंपा
Zubi dubi nache क्यों पागल stupid man Zubi dubi pampara, zubi dubi parampa. Zubi dubi nache, क्यों पागल stupid man.